Здравейте! В този клип ще ви покажа една стандартна моя тренировка за крака. Всъщност, може би не толкова стандартна, защото в момента имам лека контузия в лявото коляно и не бях тренирал крака от 24 юни, а тази тренировка е на 8 юли. Тоест няколко дни не бях тренирал крака да се почини това коляно, но всъщност няма огромно, няма някакво... Всъщност има подобрение, но не кой знае какво. Но ми се тренираха крака и затова реших, въпреки дискомфорта, който усещам в лявото коляно, да направя една тренировка за крака. Та в този клип ще ви покажа как да тренирате въпреки вашите контузии. Това, което виждате тук в момента, е low bar clean и изпълнявам го супер стриктно, бавно. Това е единия метод, по който може да тренирате докато сте контузени. Намаляте килограмите значително, обаче правите упражнението по-концентрирано, по-бавно. По този начин мускулът ви получава почти същата работа, все едно работите с по-тежки килограми, но същевременно ставите ви не се натоварват толкова, защото нали, едно е да сложиш 120 кг за клек, друго е да сложиш само 60 кг за клек. Тук на клипа клякам с 60 кг. Като цяло доста жалко, в смисъл 60 кг за клек е трагедия, но понякога трябва да пренебрегнем нашето его и да правим това, което може да правим всъщност. Не да имате някакви болешки, някакви контузии и да се мъчите пак на същите килограми, с които дигате по принцип. Затова реших да клякам само с 60 кг и да увелича времето, за което правя самата серия. Направих 4 серии клек, около 10 повторения, всичките бяха изпълнени така бавно и концентрирано, за да може да усещам как работи мускула. След това продължих с 4 серии лек преса. Тук също е малко по-бавно. Смисъл... Отново по-бавно пускам, но не чак толкова бавно, защото на лек прес не усещам чак такъв дискомфорт в коляното. Но отново се стремя да усещам само мускула как работи. Също така не заключвам ставите, за да може мускула постоянно да е натоварен, на ставите да не поемат тежестта. Трябваше да се обръсна. Този клип беше малко непредвиден и затова виждате моята недъгава брада. След лек преста продължавам с от 3 до 4 серии за прасец. Прасеца си го правя по принцип с толкова килограми и по принцип си го правя, нали, стриктно изпълнение за прасец. Има доста хора, които слагат примерно някакви големи килограми и правят 15 повторения за прасец, пък всъщност им се помпа всичко друго, но не е прасеца. Прасеца, колко е прасец, особено пък моя къвто е мизерен. Слагате му едни килограми, с които може да направите 10 повторения и ги правите изключително стриктно, за да може да работи само прасец. Между другото, прасеца ми малко потръгна, беше доста зле. Така, след прасеца продължаваме с разгъване за квадрицепс. И това, което виждате, е вторият начин да тренирате докато сте контузени. Първият начин беше да вдигате по-бавно, да намалите на килограмите и да вдигате по-бавно, за да може да увеличите времето, което мускула се натварва. Вторият начин е този. Blood flow restriction. Какъв е този метод? Ами, спирате кръвта по вените, обаче не спирате кръвта по артериите. По този начин кръкът ви се, в смисъл, мускула ви се помпа с кръв, обаче тази кръв остава вътре в мускула. И по този начин може да използвате супер леки килограми, примерно 20-30% от One Rep Max-а. Или просто килограмите, с които правите по принцип, ги намаляте на 50% и правите blood flow restriction. За този метод има супер много изследвания, които доказват, че
наистина работи и дори да не сте контузени също може да го вкарате в вашата програма. Не нали всяка тренировка. Този метод се използва за рехабилитация по принцип. Тоест, ако имате някакви контузии, както нали, съм аз в момента, и не искате да натварвате толкова старите, намаляте тежестта и правите blood flow restriction. И по този начин мускула ви получава почти същата работа, все едно работите с големи килограми, но работите с малки килограми. И по този начин ставите се възстановяват, в смисъл не ги натоварвате. Този метод може да го използвате не когато сте контузени или пък когато правите дюо от седмица, което всъщност нали, много малко хора правите дюо от седмица, сигурен съм. Сигурно от хората, които гледат този клип, едва примерно на 1000 човека може би един ще знае какво е дюо от седмица и един ще прави дюо от седмица. Доста, в смисъл, не знам, много малко хора са чували за дюо от седмица в България, не знам защо. Да, ако сте контузени или ако имате дюо от седмица, може да използвате blood flow restriction. Също така, ако примерно правите много тежък клек и много тежка тяга, примерно, и не искате да натварвате допълнително ставите, може да го сложите за асистиращите упражнения. Отново нали, с цел да свалите напрежението от ставите. Та, какво се прави тук? При blood flow restriction се използват много малки килограми, както вече казах, и се използват повече повторения. Тук на това упражнение за разгъване направих 30 повторения първа серия, след това почивам 15 секунди и правя 15 повторения втора серия, после почивам още 15 секунди и правя 15 повторения трета серия и така 4 серии през 15 секунди почивка. Ще потърся изследвания, информация и клипове за blood flow restriction и ще сложа долу в описанието да може всеки от вас да прочете какво става въпрос и да видите, че наистина този метод действа. Също така bodybuilding.com бяха направили клип за blood flow restriction, ако не се лъжа. Способно не се лъжа, да. Bodybuilding.com направиха клип за blood flow restriction и там изпробваха точно метода на използваха го върху квадрицепса. И бодибилдера, който бяха взели да изпробва метода, направи една серия стандартна разгъване за квадрицепс и измериха нали, с колко сантиметра се е увеличил квадрицепса му. И не се сещам колко точно сантиметра бяха, но май от 7,20 сантиметра се беше увеличил на 7,26 сантиметра или нещо такова. Със стандартна серия за квадрицепс и след това същият бодибилдър направи същата серия обаче с blood flow restriction и квадрицепса му се беше увеличил от 7,26 на 7,50, т.е. огромна разлика. Не ми се обяснява как точно работи този метод, защото наистина е доста дълго за обяснение. Просто получавате едно огромно напомпване и клетката ви няма избор и трябва да се разшири. Накратко е това. Също така този метод се нарича CAD-SUM метод, ако не се лъжа, и се използва за рехабилитация в Китай или в Япония, или не съм сигурен. Но другото наименование е CAD-SUM. Аз го знам като Blood Flow Restriction. За първи път го чух от Лейн Нортън и всъщност на тая тренировка го изпробвам за втори път и наистина пъмпа е, на помпването е доста стабилно. Тук говорим някакви глупости с моя вер. Чай да чуем какво приказвам тук. Правя кръки ми се пъмпат ръки. Да, като цяло се прекараме глупости, докато минават 15 секунди. Поздрав за нашия човек Гамина.
Та... А за какво приказвах? Да, за Blood Flow Restriction. Другото название всъщност беше... как беше? Occlusion... Абе, забравих се кажа, смисъл, пак нещо на английски, обаче някаква по-сложна дума, която не мога да я произнеса. Та наистина този метод работи на помпването в краката е страшно. И ако искате да разнообразите, може да го изпробвате, но всъщност първо прочетете за какво става въпрос. Мисля, аз ще оставя надолу информация. Също така, вие направете сами ресърча си и вижте за какво става въпрос за Blood Flow Restriction. Не го изпробвайте просто и така, защото аз съм го направил в този клип. Защото всъщност тестовете за този метод са правени само върху здрави хора, напълно здрави хора. Тоест, ако имате, примерно, някакви сърдечно-съдови заболявания, може би този метод не е нещо, което трябва да правите. В смисъл, направете, нали, сами ресърча, вижте за какво става въпрос. Дали, и трябва да знаете дали сте здрави и тогава изпробвайте този метод, защото наистина мисля, че имаш някаква опасност за хора с сърдечно-съдови заболявания. И така. Като цяло, краката ми се още си ги бива, въпреки че не съм ги тренирал там 12, 15 дни или колко. Абе, става още. За сега ще ги тренирам по този начин, за да не изгубя нова мускулна маса. И това е сега от мен. До скоро!